сте израза «Навикът е втора природа». Знаете ли, че 95% от това, което сме, което правим и което постигаме в живота си, се дължи на нашите навици – добри или лоши? Аз съм Магдалена Шипковенска и в това видео ще ви запозная с успешната формула за създаване на навици. Навикът е автоматизираното действие на това, което искаме или трябва да правим. Създаването на един навик отнема от няколко секунди до няколко години. Скоростта на създаване зависи от силата на емоцията, от опита и от твърдостта на взетото решение. Например, ако случайно докоснете на горещения котлон на печката, то веднага се създава навика да не пипате на горещени повърхности. Ако дълго време сте се борили с лошия навик да пушите и да водите нездравословен начин на живот, то посещението при лекаря и лошата прогноза за вашето здравословно състояние веднага ще промени лошите навици и ще започнете да се храните здравословно, да правите упражнения и да откажете цигарите. Специалисти са изчислили, че създаването на един обикновен навик, например, ставането в 6 часа сутринта, планирането на деня, точността при срещите и така нататък, се създава от 14 до 21 дни. Те са изработили методология, която, ако следваме, можем да създадем какъвто навик пожелаем. Кои са основните стъпки? Първо, вземете твърдо решение да създадете даден навик. Това решение трябва да бъде на 100%. Това решение трябва да бъде осъзнато и да започнете да действате за неговото осъществяване веднага. Втората стъпка е да не допускате извинения. Например, ако сте решили да спортувате в парка, лошото време или дъжда не биха могли да бъдат причина да не осъществявате тези свои намерения. Трето, разкажете на всички за това, че сте започнали да правите дадено действие. Когато аз тръгнах на фитнес, разказах на колегите и на учениците си за това свое решение. Техният интерес към моя навик беше толкова силен, че това ме дисциплинира и не ми позволи да се откажа. Четвърто, визуализирайте това, което правите и това, което желаете да постигнете. Образа, който се създава във вашето съзнание и дава отражение на подсъзнанието, допълнително автоматизира вашите действия. Пето, създавайте положителни твърдения. Например, казвайте си вечер преди заспиване. Аз ставам всяка сутрин в 6 часа. Аз планирам деня си. Аз правя упражненията, които са необходими. Тези думи отново влияят на подсъзнателно ниво и отново помагат за автоматизиране на навика. Автоматизирането в повечето случаи се извършва с бавни стъпки. Не винаги можем да постигнем от раз това, което желаем. Затова всеки ден, малко по малко, прибавяйте по някакво ново действие, докато навика си автоматизира. И последната стъпка, която може би е и най-важна, награждавайте себе си за постигнатите резултати. Отново на подсъзнателно ниво, радостта от наградата се свързва с резултата и това допринася за автоматизиране на навика. Не забравяйте, 95% от това, което сме, правим и постигаме в живота си, се дължи на нашите навици.
кой е първият навик, който ще изградите в себе си. Ако всичко това, което ви разказах в това видео, ви е харесало, поставете лайк, напишете коментар и споделете видеото с приятели. Благодаря за гледането!